Към политическите теми в студиото ще влезе Тошко Йорданов от Има такъв народ с едно припомнене от моя страна отново и в интервюта и в изяви представителите на политическа партия Продължаваме промяната казват този път не бихме вкарали троянски кон, визирайки Има такъв народ. По никакъв начин не бихме се сътрудничили с тях, ако влязат в следващия парламент, казват и Кирил Петков и Асен Василев. Но добро утро и добре дошли, господин Йорданов. А кажете, Има такъв народ всъщност с каква цел отива на следващите избори? Ваши големи опоненти са Продължаваме промяната. ГЕРБ, предполагам, също са ви опоненти. Какъв ще бъде смисъл, ако влезете в парламента, да излъчите ли някакво управление или да гласувате против всякаква идея да се формира управление? Имате ли идея, замисъл, какво искате? Имаме идея, съвсем скоро ще научите, иначе ще се върна малко на това, с което започнахте, защото нали, журналистите много обичате да повтаряте някакви неща, налагайки едва ли не като устойчива фраза за троянския кон, да речем. Да, това е цитат. Значи, да, знам, че е цитат. И ако Кирил и Асен се опитват да си играят на цитати от Илиада за троянската война, искам само да им напомня как завършва троянската война и как гърците всъщност сриват Троя с земята и тя изчезва от лицето на земята. И тук идва другия въпрос. Коя го играе хубавата Елена? В цялата тая тяхна метафора. Кой е Парис? И кой е излъгания от любовта на живота си Менелай? А що се отнася до репликите, които ръсят за следващия парламент, първо нека минат изборите. Второ, да видим дали изобщо ще може да се състави правителство без Има такъв народ. И трето, както вие казахте, всички говорят срещу нас. Задайте си въпроса защо. Защото сме единствените, които всъщност казваме какво се случва вътре и показваме лицемерието. ГЕРБ и Продължаваме промяната, играят един и същи танц. Те действат по един и същи начин, с едни и същи методи. Всъщност Асен и Кирил създадоха в това правителство нов вид корупционни схеми. И какъв понеже ние излязахме от правителство, започна този вой, защото ни спряха всичките опити за корупция, които смятаха да правят. Кажете, какъв е смисълът вие да участвате и да се явявате на избори? Видя се, че и при много висок и при нисък резултат не успявате да излъчите, да създадете или да запазите стабилно управление, предизвиквате избори. Това не е вярно. Ще предизвикате ли избори отново? Това не е вярно, което казахте. Когато имахме висок няма резултат, добре, защо нямаше управление, когато бяхме първа политическа сила, като се говорим така? Ми не ви знам, защото не може да направите управление. Къде бяхте управление през това време? Въпросът е, че задавате некоректен въпрос. Когато няма некоректен въпрос. Добре, въпрос. Въпрос, който има внушение, което не е вярно. Когато бяхме първа политическа сила, ние се опитахме да създадем кабинет и не получихме подкрепа. Не получихме подкрепа. Това твърдите, че е някаква вина на Има такъв народ. Казвам, момент, че какъвто и да е резултата, момент, накрая няма правителство. Момент, затова не сме виновни ние, че нямаше правителство, защото ДБ тогава и Изправи се мутри вън и БСП ни подкрепиха. Затова нямаше правителство. Да. По същата логика сега на последния парламент, когато падна правителството и Продължаваме промяната, почнаха да пазаруват депутати. Те не успяха нито да напазаруват толкова депутати, нито да се осигурят подкрепа. Тогава кой е виновен? Ако ние сме виновни тогава, защо? Ама вие ми фърлите такива въпроси. Аз погледна на където кажете, няма проблем. Какво искате да излъчите като правителство? Какво ви е желанието? Желанието ни е. Нашето желание винаги е било да бъдат разграден модела ГЕРБ и ДПС. И ние това не сме укрили. Ако се сложите ръка на сърцето, ще признаете, че ако не беше Има такъв народ, Бойко Борисов щеше още да управлява. Ако беше свален ГЕРБ, не беше свален от Продължаваме промяната, нито от тази жалка формация БСП, от никой друг, а от Има такъв народ. Така че, нека да спазваме истината. Оттам нататък, какво говорят политическите лидери, защото ни им оттърва, както малко при това тук в това студио, този забавен човек Божанков каза един куп глупости, нали, много ентусиазирано. Това е, как да кажа, политическа пропаганда и говорене на хора, до които им се иска нещо да стане и се заравят главата в пяска, бягайки от реалността. Вие какво предлагате на вашите избиратели като вариант за управление, за да знаем, гласуваш за Тошко, какво получаваш? Иначе, например, Продължаваме промяната, казват каква е тяхната цел. С Демократична България и с БСП да имат по-голям брой депутати, да са 121. Наясно съм какво искате. Вие какво искате? Първо, това, което казват, е малко решено от, как да кажа, от крайния резултат. Още не се знае. Тоест, защото най-малкото. Не, напротив, много добре знаем какво искаме. Какво Първо, едно от нещата, които искаме е да
Ние правим това, което винаги сме казали, колега. Ние ще постъпим по същия начин, както до сега. Това, което сме обещали, това ще се опитаме да направим. Това, за което сме влезли, ще се държим на думата. Влязахме да разграждаме модела ГЕРБ, направихме го. ГЕРБ ги няма. Влязахме и казахме, че няма да влизаме в схеми и в лицемерие. И в момента, в който се започна това, ние излязохме. Казахме, че ще спазваме коалиционното споразумение, спазвахме го, нарушиха го, продължаваме промяната и заради това падна правителството. Това не е наша вина. Кой това искате е да е премиер следващия път след изборите? В следващия кабинет, ако има достатъчно разумни формации за стане на кабинет, в който ние можем да участваме, естествено, че ще участваме, като говоря без ГЕРБ и ДПС. Оттам нататък приказките на бившите ни коалиционни партньори, те, ако не искат или нещата са толкова, ние ще бъдем една прекрасна опозиция. В крайна сметка, опозицията в един парламент е дори по-важна от управляващите, защото играе ролята на колектив. На коректив. Това, което бяхме ние... Тоест, вашата цел е да сте коректив. Нашата цел е да няма лицемерие в българският политически живот, защото това е отвратително. Красивите лъжи. Ето, например, Асен Василев допреди няколко... До вчера всъщност разказваше много убедително как никога не трябва да се купува повече руски газ и как не трябва да се преговаря с Газпром. Вчера врътна тялото си и тази част, която му е под гърба, в другата посока. Нещо за морал да ми кажете, да ходите да го попитате защо, да го попитате тогава за чий лично той спря възможността България да купува, както Германия за казва. За чий какво? За чий интерес? За чий интерес, колега? Добре. Изпросихте си го. За чий интерес той тогава попрече България да купува руски газ по схемата на германците, италианците и гърците и се набутахме с посредници с 30% отгоре. За чий интерес Лукойл изнася горивото на 1 лев над реалната му стойност? Сега, и къде отива тези неща? Така че тези въпроси, защо не им ги задават? Министърът на енергетиката беше излъчен от точно има така. Такъв народ. И кой му пречеше за това? Защо? Министърът на енергетиката искаше да се приложи схемата... Да се плаща в рубли? Не. Да се плаща по начин, по който плащат в момента Германия, Гърция и Италия, които са страни от Европейския съюз. По този начин. Тоест не са му давали. Той искал, но не са му давали. Точно така. Асен Василев е бил против. Сега искам да го попитате него, когато го намери. Значи вие дори да участвате във властта, не сте в състояние точно да я упражните, да. Ако не ви дадат. Точно така се получава, защото финансовите потоци всичките бяха съсредоточени в Асен Василев. И той се налагаше, както и Кирил Петков. Нормално ли е Кирил Петков да говори за газ? Тоест, нормално ли е Елена вас... Бориславова да говори за газ? И нормално ли е финансовия министър, който се разправя с доставки на газ, а не си гледа финансите? Ако дали зависи, си има ресори? Ако зависи от вас, бихте ли подновили дългосрочния договор, не този, който сега е прекратен на практика и замързен, а дългосрочния договор с Газпром? Или не ако сте зависи от по нас, се постъпи практично и... Това, ако зависи от нас, бихме постъпили както постъпва Германия. Германия правилно ли постъпва според вас? Не знам, ако знаех, щях да се кандидатирам. Добре, Германия, за Германия за страна от Европейския съюз е пример за демокрация с България и пример за икономика, ако щете. Германската държава е намерила вариант и продължава всъщност да получава доставки от Газпром, а ние получаваме през последници руски газ. И ако някой ви лъже, те ви лъжат всички. Включително Асен и Кирил, в България влиза само руски газ. Понеже включително на... азерския е руски. Защото, да. Вземете, проверете кой е собственик на находището в Азербайджан. Понеже наблюдавам постоянно, може би това е нормално и за кампанията, едно прехвърляне и разметане. Не е прехвърляне, това са факти. Кой е виновен? Не говоря за друго. Че не виждам по никакъв начин идея, концепция, какво предлагате за бъдещето, а се говори кой е виновен за едно или за друго назад. Искам само това да уточним. Вие представяте ли си влизане в коалиция, ако сте в парламента, с продължаваме промяната отново? Понеже изброихте пак ГЕРБ и ДПС като партньор, с когото не бихте влезли в коалиция. Въпросът ми е с кого бихте? Съществува ли такъв субект? Обективно погледнато, ако има разум от среща след изборите, който ще дойде след изборите, надявам се, обективно погледнато, ние партньори можем да бъдем само с продължаваме промяната с Демократична България и с БСП, колкото и да ни ни се иска. Ма те не ви искат. Окей, тогава въпросът е при тях, не е при нас. Дали ще ви понесат? Въпросът е при отново. Тях. Ма не, какво значи да ни понесат? Те, ако искат и да се държат по същия начин, по който се държаха, то и ние не искаме сме партньори с тях. Ако ще е лицемерно извиване на ръце, да, и ние не искаме. Но ви казвам, че потенциални партньори спрямо целите, които ние сме се поставили. Все още са те. Ми то няма други. Би било прекрасно да има едни етични партньори, които не са продължаваме промяната, но за момента няма.
Ако се появи, тези супер. Викат малкото ДПС. Ами да, говорят глупости. Да. Божанков, това е една от глупости, които каза. Нали? С крайна сметка, те какво са? Те са БКП. Кажа, защо не сме малкото Орбан, да речем, или малкото Путин, защото таки и такива глупости каза. Имаше един от ПП, който директно пак каза, че сме били руски първенци, човека видимо е спал на течение, Божанков е същия, нямам представа какво става в главата му, но нещо проблем е това за него. Вчера видях една статистика за депутати, които никога не са казали нищочко от трибуната. Вие сте партия, която много говореше за мажоритарността и това, че са важни личните качества и експонирането им на личните качества. От 25 човека, преди да се разпаднете, 5 човека, което е към 20%, т.е. най-голям дял има във вашата парламентарна група, не са казали мъц от трибуната. Как си го обяснявате? Най-много в нашата група ли? И аз си проверя. Най-голям процент от 25 човека, 5. Ами те тия, дето най-много не приказваха, след това се отцепиха, ако трябва да съм честен. И второ, вижте, в парламента е хубаво да се говори по конкретика. И когато се вкара примерно закон, свързан с енергетика, логично е тогава да говорят част от вносителите или експерти по енергетика в съответната партия. Няма логика да стане някой, който е експерт, да речем, в здравеопазване. И когато се влизат законопроекти и се обсъждат законопроекти, които решават... Има една такава приказка. Не. Какво влиза в парламент, решава председателя на парламента. Говоря за обсъждане в зала. А отделно какво влиза в комисията, решават председателите на комисия. Насякъде на това, което ви казвам, преобладаха, продължаваме промяната. Значи те, вкарвайки конкретни закони от един сектор, логично е хората, които не са специалисти. Аз не съм излизал да се отварям на Ива Митева, да речем. Нали, имаше други доста глупави хора, които правиха това и си понеска последствията. Но, нали, разберете, тъпо е да излезе някой да говори по тема, която не разбира. И още вие един, бихте ли излезе да говорите за ядрена физика? И още един въпрос, който Слави Трифонов не е коментирал. Прочетох, че за втора поредна година не е подал декларация за имуществото си. И? Което означава, че не уважава и не спазва закона. Това е административно изискване и знаете какъв е реда, нали? Правят ви проверка и ви налагат глоба за неспазване на административното изискване. Защо това ти се предпочита да това... не спази закона и да плати глоба, вместо просто да го спази? Това е въпрос, аз трудно мога да ви говоря, аз мога само да се догаждам. Да речем, аз като съм е подал, видях какво се случи. При нас, при господин Трифонов, няма човек в тази държава, който да каже, че неговите пари не са изкарани по телевизора буквално. И слушайте ме, буквално. Ясно, че господин Трифонов не ходи да мие коли вечер, за да се докара някакво. Просто е, че закон има дори да е формално това има, изискане. Да, и какво се случва, да речем? Една колеги група, тъй наречени журналисти, го обръщат на чисир. На чисир. Тук не се разследва, да речеме, има депутати, които знаете, че са подали декларации, които са богатели за нула време от нищо, влизайки властта. Има хора, като господин Трифонов, които са достатъчно, как да кажа, успешни по телевизора и е ясно, че там мръсни пари няма. Но всичко се обръща на един мръсен сир, тоест, кой какво къде има. Той, ако подаде декларация, ако спази закона, ще бъде обект на... Вие е много интересно. Искате ли аз да ви попитам, защо някой ваш колега не е направил нещо? Не искам. Така. Тук какъв е смисъла на това нещо? Смисъла е дали има мръсни пари. Не, в случая мръсни пари няма. Има... Вижте, казвам ви едно изречение, което слага точка на това. Политически лидер, който говори за има законност, административ... пък не си подава декларация. Елементарно добре, е тук. Добре, елементарно е също и това, което ще ви говоря. Има административно изискане, резултат е проверка и глоба за това, че не си спазва административното изискване. И двете неща се изпълни, проверката няма проблем с проверката, добре, която иска. Е приключила. Така че оттам нататък както иска, въпросът ако иска е безсмислен. Да спазва закона, ако иска да го коментира, просто аз попитах защо. Благодаря ви. Попитайте, показвате там за някой ваш колега, как ще се чувствате? Питат се хората. Само тази Христинка Иванова пак ще бъде ли кандидат депутат, която изкарахте с записи? Защо искате да я подкрепите ли? Искам да знам дали ще бъде пак кандидат депутат или не сте решили още. Естествено, че ще бъде кандидат депутат. Предполагам. Плюс това при нас има такава една схема. Те се, както и да е, трябва да се предложи от пленската организация, за да ви отговоря твърдо. В момента тика тия неща, но аз не виждам причина Христина да не е депутат. Тя е много по-достойна от някой, който продължаваме промяната взеха и сега ще се набутат в листите. Може би. Има качества? Може би. Да. Ами не, вижте, то се опира и до морал. Човек като е предател, къде му е морал? Там и без това в продължаваме промяната е пълно с предатели. Там има хора от ГЕРБ, дето ще ми говорите вие за малкото ДПС. При нас няма нито един човек от ДПС. Има ясни въпроси, които се поставят. Да, не, цитирате хора, дори не казахте кой го казва. А го казва Божанов при вас тук преди малко. Именно, цитирате хора като факт. Не казвате, еди, кой си смята, че вие какво ще кажете.
В ПП не разбирам пълно... претенцията каква е. Инсинуацията. В ПП е пълно с хора от ГЕРБ, пълно е с хора финансирани от ГЕРБ, пълно и с хора, които са били в други партии, вече включително нали в нашата. Казахте, това че е партия на предател. Коалиция, евентуално. Еми, ние какво да правим? Нямаме избор. То между лошо и по-лошо избирате по-малкото лошо. Нали разбирате? Добре, в рамките на кампанията ще виждаме пак Тошко Йорданов в коментар по актуални теми и въпроси. Благодаря ви много. Yes.